Добър ден! Днес ще видите как се играе Counter-Strike, чрез Counter-Strike. Трети епизод, гледайте. Тук минавате, гледате. Ето, клякате само. Но тук може да ви убият. Предупреждаваме. Влизате в сервера. Пишете към който вас води. Тук минавате. Тук. И тук вече стреляте към лоши и да ви убивате. И тук така чакалите ги убивате. Ето. Но и те могат да ви убият. Ето, аз убих още един. И ето, те могат да се вече. И трябва да имате 12 000, да си вземете златен снайпер. И довиждане, ако ви харесва този клип, вижте ми сайта на YouTube канала на Гошко, ако ви хареса, абонирайте. И довиждане, това е Counter-Strike, част 3.